Центъра на София стартира благотворителен 24-часов маратон, приходите от който ще отидат за подпомагане на българските параолимпийци. В маратонът София 24 могат да се включат всички отборно или индивидуално. 24-часовото бягане започна в 14 часа на Националния стадион Васил Левски и ще приключи утре по същото време. А за всяка една направена обиколка, параолимпийците на България ще получат по 1 лев. Желаещите да се включат в незабравимото изживяване могат да участват в отбори от по 6 души или индивидуално, като тогава автоматично ще бъдат приобщени към отбор в София. Тимът може да участва в цялото 24-часово бягане или за толкова дълго, колкото пожелае, като минималното време за участие е 1 час. В София 24 няма възрастови ограничения. Половете са равнопоставени, а отборите могат да бъдат новосформирани, стари, фирмени, семейни и така нататък. Всеки тим може да се включи в бягането, когато прецени, а единственото условие е всеки участник от отбор да направи минимум по 3 обиколки на трасето. Една обиколка е 400 метра.